Месеца на намаленията започна. Възползвай се от супер оферти с до минус 50% отстъпка. Размрази дома си и стопи сметките за ток с Ventus Dual-Tech. Революционният мобилен уред 5 в 1, който топли през зимата, охлажда през лятото, увлажнява, пречиства и ионизира въздуха. Подсигури си здравословен десерт за празниците с Fruity Freeze, машина за здравословен и невероятно вкусен сладолед. Не пропускай нищо от разговорите на празничната трапеза с Micro Ear, слухов усилвател. Вземи Paint Blast сега и бъди готов за пролетното освежаване на дома. За безупречната чистота в твоя дом, вземи Starleaf Cordless Vac, вертикална безкабелна прахосмокачка. А може би искаш да се отървеш от онова грозно петно на дивана или да почистиш матрака на детето. Spot Blast е продукта за теб. Вземи Step-Lux гел чехли и забрави за болките в коленете и стъпалата, благодарение на тяхното гел ядро, което абсорбира вибрациите при вървене. Подкрепи ставите си с Colbex, хранителна добавка за здрави стави с невероятен ефект при артрит, ревматизъм, остеоартрит, ставни болки и обездвижване. Възползвай се от невероятния промокомплект. А може би имаш нужда от нещо, което да ти помага, когато вървиш? Вземи за себе си или свой близък Well Pro Walking Stick. Революционен сгъваем бастун с фенерче, който е перфектен за хора с затруднение в движението. Тези и още много други намаления те очакват в нашия сайт или на телефон 02 491 22 22.